Манчестър Юнайтед срещу Нюкасъл. Хубав матч, защото двата отбора играят хем добре, хем понякога колебливо. Юнайтед, например, два пъти изпита в рамките на една седмица затруднения срещу кипърския Омония. Много победи и тази седмица с 1-0 в евротурнирите. Двата тима са съседи в класирането. Ако не ме лъже паметта, само точка преднина за Манчестър Юнайтед в временното класиране на Висшата лига. Аз тук избирам да заложа на над 2,5 гола за 1,70, защото ми се вижда супер резонно този пазар да излезе.